Уважаеми господин Председател, репликата ми по начина на водене е лично към Вас, защото положението на председател на Народното събрание в една република с парламентарно управление, всъщност Вие заемате най-високата длъжност в тази държава, което означава, че единствения контрол върху Вашата дейност може да осъществява залата или самия Вие. Аз не мисля, седнете, замислете се лично, аз няма да дам определение на поведението ви сега. Има ли двоен стандарт, има ли различно отношение към депутатите от управлението и от опозицията? Това вие си направите тази сметка, доколкото вие можете. Единственото, което аз ще ви кажа като процедура по начин на водене, е моята молба. Следващия път, като минавате по коридорчето, е там пред главния вход, аз съм го предлагал и на други председатели, не съм убеден, че всички са го направили. Минете и разгледайте лицата, които стоят там. Това са предишните председатели на Народното събрание. И ви моля от тук нататък, когато мислите за себе си и за залата, сравнявайте се с онези лица там, особено с тия деца в първите редички. Мислете не за тези в залата, защото тези в залата минали са хиляди през тая зала, заминали са си, никой не им помни имената, а някои от тях са и в затвора. Мислете за тези, които са на портречетата отзад, защото вие, за съжаление, се измервате с тях. Вие си дайте сметка дали имате съизмеримост с тях по начина, по който водите.